Най-опасното нещо след раздяла не е самотата, а рискът да останеш същата. Да останеш блокирана в миналото, да въртиш същите мисли в главата си, да плачеш за същия човек, да живееш около една стара болка, сякаш тя е станала твоята самоличност. Животът ти се е променил, но ти отказваш да се промениш с него и продължаваш да живееш по стария начин. Продължаваш да приемаш трохи, да пренебрегваш себе си, да се страхуваш и така минават месеци, понякога години в чакане. Не защото не можеш да продължиш, а защото чакаш стария живот да се върне. Но той си отиде не за да те накаже, а за да те събуди. След раздяла не оцелява най-силната жена, а тази, която има смелостта да промени правилата и да не остане същата. Ако усещаш, че е време да спреш да чакаш миналото, последвай ме.